It's like gold dust. You hear me coming through your speaker. Здравейте, геймери, Xbox, съм Хантър, пак игра си мата в Bay Creature сервера. Това клип ще е много дълъг. Не знам колко много. Колко се мога повече. Свърши. Така, значи тук при мен, в смисъл при мен няма никой. Нов сервер с шпацата, експлод, хими и верно дали ще едно. И тук някакви други кретени. Цвета. Че това клипче ще е малко по-дълго. Защото вече качвам по-дълги клипове в V-Box-а. Са някакви смотани бавни. Те са смотани, да, но... Ай! Но ще бъдат по-дълги, не може да си видя колата. И така... Бум! А това го мразя. Аре, бе! Сега ще запаля. Пум! Аре, гръмня. Спейс. Добре. Респаун. Джих. Бум! Така. Що не взех нитро? Баси. Добре, вече го взех. Значи, сервера е много готин, може би ще има и линк за да играте. Аз пък линк, какво говоря, бе? Баси. Такова е. Това. IP-то. Тук трябва да се върна. Така. Бам! Така. Джик. Така, какво имаме тук? Експлод. Ето го, бе. Ариш пътя! Бум! Добре, аз това се тук сега много се затруднявам, да знаете. Ще пробвам пак да го мина. Това беше MLG. Нещо се прецака, върнах се. Сега пак ще влезам в сервера. Само да заради. Добре. Къде падаме? Какъв томат. Почваме тук. Искам да пробвам едно трикче, което не става. Окей. Батякото. Джих. Сега ще въпръскам от трикчета, братко. Да, са запалих! Запалих са! Фак. Факинг. Къде е репера, бе? Тук нататък ще цензурирам клиповете. Защото ще ме изключат от V-Box. Сета. Бум. Сега ще направим трик специално за V-Box. MLG. Има 30. Съм 2 на 11.
Светка метка. Бам! Вземете. Oh, him. What's up, bro? О, нещо ми заби. Така, хими ме изпревари. Тук май му фанах цак така да се засиля. Оф. Фак. О, сега скоро може би ще си купа Майнкрафта. Това ще е много добро. Ще имам повече клипа на Майнкрафт. Той сега ще имам повече клипа, но се надявам в петък ще направя някакъв по-дълъг клип. What the fuck? Come on, ботюхци! О! О, what the fuck? Това не го знаех. Бум, инферно. Моли, бам! Липсу. Ай от мене! Чик. И експлод се размаза над мене. Сета. Що ще? Сега забравям, че това... What the fuck? Чик. Чик. What the... Пати бъга. Гледайте го това. После е бъгна. Песен бе. MLG. О, фак! Между другото се записах на конкурса на Вендер, че се надявам да го спечеля. Така. Че съм добър на мата, да знаете. И така. Добре. Това не се получи. Сервер е много готин. Ще се изкефте... Сета. Пам. Що се клати този мап? Експлод. О, фак! Спечели то. То е бот.
Това никъде не го мога. Само аз го мога. Върнах се пак. Фак. Така, заред, много върнах се. Нещо ми крашва моталото. Това е защо това така. Офсета. Няма спирам клипа и така. Фара, това няма ли да зареди? Тук четени неща, ако се чета не говоря. Фай. Това така иска не зарежда. Бак ти гадно. Не мога да се оправя микрофона. Така може би е добре. Цели 21 майка, това дока заради. Това клип може би ще е средно качество. До 9:30 ще снимам. Само си взема телефон. До 8:30 де. Само си взема телефон. То 8:20 мамка. Значи доста време вече снимам този клип. Това докато само ми зареди, то баси гадно. Това нещо от телефона, сори. Ара, what the fuck, това няма ли да заради? Тулио, тут са фотапс, магнети. О, но това Веном игра. Ара, по-бързо е. Искам да го пробвам. What the shit е това? Това що не ме разпънва? Какво стана, бе, бати, това не ще ме разпъване. Пак фака на музика. Ето, и не иска да ме разпълне. Чак. Кемпър. О, кемпър. Creatures World 4 Adventure. Ръбър. Аз иначе засичам го, значи за сега ми отнел 2 минути да ми зареди тъпия мап. О, мака, какъв е то мап?
Enjoy. Значи сега ще следвам тия къде ходят. Ще ходя след тях. О, пускат нитро. О, и връщат се с инферно си. Това е много добре. А така, газ. И накъде се продължава? What the fuck? Тум! О, кемпър! Мале, задържах се само аз. Пат кемпър. Джух! И Експло спечели. А, бати бъга. Значи станах само си Експлота. Добре, добър съм. Три. Тук много се спами. Те в момента не знам, че нямам. Само това да ви кажа. Оу! Само че сега ще ти поканеш. Само да ме пусне. А, това се не ви ли прилича на нещо? Join the game. Така, Inferno ще там отгоре. Оу, yeah. Добре, паднах някъде. Сега ще пиша в играта, знаете. Така. Как е трахо? Oh, what the fuck? Тук това е кабел на слушалките им преди, че не мога да си фана. О, тук път няма да се изработя така. Ботя! Изиграх се, бе, изиграх се. Fuck! Чекаме.
Греши си в играта и затова... Тук не пише. Пум! Къде? Къде трябва да карам, бе? Не, но тук аз да какво изследвам тия. Там има чекпоинт. Бум! Къде трябва да карам? Тракмания. Това страшащ мап. Прото. А съм емеджи просто, няма какво. Това мап Веном го е правил. И затова всички изпадах. Няма да мога да взема репера. Бум. Се разпълна сред... Да бе. Бум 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 бум. Отивам да карам някъде. Тя докато такова от факания мап. Ще правя дрифчи като пич. Бум! Се запаля като пич. И ще гръмна като пич. Той има 0 пинг. Бати тъпото. Оф. Добре. Постоянно се запалва и гърме. Това е баси бъга. Бум.